Здравейте хора, аз съм Метата Ментата, Даша променя името и само искам преди да заснема това видео да ви кажа, гласът ми не е такъв какъвто се чува на камерата. Всъщност на камерата ми се чува нещо от сорта на такова, всъщност е малко по... Ами как да ви го кажа? Плътен, така да се каже. Така, за това снимам с набукоча камера и това е началото на канала ми. Тук съм на моето бюро, в моята стая, предета и както цяло ще снимам различни видеа, най-вероятно ще започна с Майнкрафт. И да, това ще е всичко. Не забравяйте както винаги да ударите един лайк, да... Ако можете и да ми се абонирате. И най-вече да се най-искрено искам да се забавляваме заедно и да играем, така да се каже. Искрено се надявам да оставите позитивни коментари, който сигурно ще стане по-нататък. Ако можете да пишете на български или на английски, всъщност утре очаквам доставка и всъщност ще започна самото снимане. Очаквайте клипове на Майнкрафт, най-вероятно на Unturned и не знам каквото ще има. Най-вероятно ще. Така че това ще е всичко от мен. Ще видим следващия път. Чао!